Сега, Крис и започна преди малко много хубава тема за коронацията на краля. Сега искам да ви представя един човек, един певец, който би изглеждал абсолютно като за такова събитие. През цялото време изглежда така. И като външен вид, и като поведение, и като стил на пеене. Васил Петров, естествено. Следващото ми видео с Васил Петров. 30 април е Международния ден на джаза и вашият рожден ден. Особен ли е той за вас? Е особен именно поради тази причина, защото 2012 учредиха този ден да бъде на моята дата. По-хубаво от това. Винаги концертирам, имам покани от на различни места да направя концерти. Ето миналата година беше в Русе, тази година в Пловдив, където ще направим един концерт с симфонията Враца, Йордан Тоновски трио, Зорница Ларионова ще ми е гост отново. И след това ще празнуваме. Събуждате ли се в едно по-особено настроение? Винаги е така, телефона звъни непрекъснато. Слава Богу, че мога така да го посрещна, да бъда по този начин щастлив. Успявате ли да отговорите на всичките хора, които ви поздравяват, защото със сигурност са толкова много? Питвам се да бъда към всички така максимално добре разположен, защото това са хора, които все пак ти мислят доброто, които се обаждат да честят рождения ден. На 3-4 май ви предстои един фестивал, свързан с джаз музиката. Там е намесено и киното, и Хилда Казасян. Какво ще видим? Това е една много хубава инициатива в град Кнежа. Това е джаз в парка. Той е съвсем нов фестивал. Ние ще представим българското кино, т.е. проекта да послушаме кино с Хилда Казасян, Теодоси Спасов и Плевенска филхармония. Може би по-нататък ще представим и нашия проект Световно кино. Музиката и киното някак върват ръка за ръка. Така е, върват ръка за ръка. Ако няма музика, няма кино, да. Може би един единствен филм нямаше музика, в който съм гледал през живота ми. Ако не се лъжа, това е Птиците на Хичкок, но там има друг обект на внушение. Музиката е много по-непосредствено изкуство, ако я разглеждаме само самостоятелно, докато киното е много комплексно и сложно изкуство. Кога слушате музика, когато рисувате, когато четете, когато си почивате? И винаги стига да не съм прекалил предишния ден, стига да не съм имал много изяви. Концертни понякога и си изключвам, защото тишината също е музика. Когато пътувате на някъде, в колата има ли музика или предпочитате да слушате звука на двигателя? Не, предпочитам да слушам музика. Имам определена музика, определени албуми, репертуар, който слушам в колата, които според мен са подходящи за пътуване. Примерно един албум на Синатра, който пее Жубим, в аранжименти на Клаус Огерман, става за пътуване. Невероятно усещане създава. Стилът, ваша визитна картичка, смятате ли, че наистина е важно това, което казваме? Посрещате първо по дрехите, да, а после те изпращат по акъла. Тази поговорка леко така касае нашето поприще, защото нали, облеклото идва за да подчертае по естествен път твоята натура и най-вече музиката, която правиш. Нали? Трябва да има синхрон, защото пък облеклото става добрите дизайнери, те са художници. Знаеме, че музиката и живописта, колкото и да изглеждат диаметрално противоположни, са много близки съседни изкуства, бих ги нарекал. Въпреки че едното протича времето, другото е застинало. Тоновете са 7 и в живописта и музиката, полутоновете са 5 и в живописта и музиката, така че какво повече от това да кажа? Той свърза всички изкуства. Чудесен е Васил Петров. Между другото, през цялото това време на цялата си кариера, която е доста дълга вече, дай Боже да продължава все така, той е имал този стил и за мен е задължително външния вид да отговаря на това, което изпълняваш. Сещам се за един случай, в който Ричи Блекмор уволни Грайм Боната, един певец, само защото той го приема в групата, го приемат при условие да си пусне дълга коса. Просто така. Да. Той обаче отказва в един момент и той не след дълго го уволнява. Но както и да е, Васил Петров е един от хората, които не измени на своя стил. Той наистина пее джаз музиката, поп джаз. И през всичките години не съм го чул да казва, че търси ново звучение, че търси нови хоризонти и разни други работи, което на мен страшно много ми харесва. А относно тишината, че е музика, сега тишината няма как да е музика, но паузата в музиката е велико нещо. В смисъл да умееш да спазваш паузите. Естествено и те са с определена трайност. Паузите не са просто така. Всяка пауза има определена трайност. Но тия паузи в музиката правят наистина голям ефект, създават. Юли, ти както винаги много професионално разчепваш музикалната тема, така както ние не можем, но понеже стана въпрос за филмова музика, наскоро си изгледахме трилогията за Властелина на пръстените, тя ни беше гледала и се замислих просто тази музика сама по себе си, колко е съвършена и колко е различна
от останалата музика, която се прави за концерти, която се прави за да слушаме в колата, това какъв талант е и как без тази музика просто сцените няма да са абсолютно същите. Говорили сме за Тарантино, който прекарва седмици в търсене на винилови плочи, докато си напипа точната музика и като я напипа, тогава пише сцената. Не преди това. Може да си представите колко е любопитно. Аз има такива саундтраци с най-добрите изпълнения, най-добрите музики към филми. Имат албуми. Това е невероятна музика, ако почнеш да я слушаш. И е много, много, много често се случва така, че да не обърнем внимание на подсъзнателното въздействие на музиката, гледайки киното. Да. И съм много щастлив, защото Васил Петров има невероятни контакти не само в българските актьорски среди, но и в световните. Има много световни величия, които са негови фенове и много се радвам, че обръща внимание на този жанр, на филмовата музика. Да. И че се да за филмовата музика. Последната филмова музика, която ме впечатли, без да може да изтънаникаш нищо, беше музиката на Интерстелър, която вървеше отзаде. Великанска музика. Без да може да изтънаникаш нищо, ти влизаш в цялото това нещо. Аз обаче искам да кажа нещо за стила. Защото не познавам друг човек, при който стила толкова много да си подхожда дори с маниерите, начина на поведение. Това са като че ли едни малко ретроманиери, а те са изключително на един възпитан човек, на един джентълмен. Примерно, ако си където и да си, аз съм го наблюдавала, когато влезе Васил Петров и всички започват някакси да се държат по малко по-различен начин. Той не прииграва, това си му е нормално. И наистина облеклото му е запазена марка, той има изключителен вкус, защото освен това е много добър художник. Точно така. Той прави изложби, той рисува чудесен. Докато говорихме за това, си представи този великолепен Васил Петров, пращам му целувки, много го обичаме, целият ни екип. Си го представих с къси панталонки и потник да пее нещата, които пее. Не, ще има ли това влушение? Сигурно на плажа ще бъде пак комбинирано добре. Не, той че ще ги комбинира с стил, това няма, безспорно е така, но просто тут някак си цялото нещо, то е един безкрайно добре опакован комплект на това, което прави. И ако се замислим за другите жанрове, както едни Spice Girls, веднага си ги писам по един начин, поп-фолк, средите, знаете, нали, певиците, за да изразят своята песен, как се обличат, така че съвсем нормално. Как се съблича, да. Пуснете малко филмова музика. Да. Реклама Цвети днес ще бъде при нас. Много хубави неща предстоят в предаването ни. Пърчащите хора, нещо много, много интересно ще видите. То е свързано с крафт производители в български. Наистина много любопитно нещо. Да. Аз пък като кажеш криминалес, сещам, че по-миналото лято в Тоскана, където и да ходих, чувах гладиатор. Разбирате ли, като видиш едно пътче и си го представяш над житата с ръцете. Беше се браснал в мен. But when Pierre found work, the little money coming worked out.